Аз се казвам Катя Зографова и съм главен уредник на музея на Вапцаров в София. Тъй като 2009 е годината, в която се навършва 100 годишнината на Никола Вапцаров, беше важно не просто да направим изложба, а тя да бъде една различна, интересна, ориентирана към по-младите версия на жизнетворческия път на поета. И тъй като в момента в Софийския музей тече генерален ремонт и той така или иначе е затворен за посетители, реших, че точно това може да произведе нещо необичайно, т.е. казано малко с ежедневен език. Това дава възможност да се изнесе музея и да се покажат най-ценните притежания в момента, когато те са свалени от основната експозиция. И мисля, че изложбата "Реликви от наследството на Никола Вапцаров" е една уникална изложба. Не случайно тя ще гостува след Пловдив в Историческия музей на град Панагюрище, в Варна и в Банско. След което експонатите ще се приберат в София, ремонта вече ще бъде приключил и те никога повече няма да бъдат виждани извън музея в София. Важно е да се каже, че Вапцаров заради изключителните си приноси към културата и литературата, не само българската, европейската, световната, е признат за личност на ЮНЕСКО и е вписан в календара на ЮНЕСКО за 2009 година. Това наистина много задължава и в мисленето за това какво от огромния и пребогат фонд на музея да покажем, аз реших да сложа акценти върху неизвестните или потулвани, прикривани биографични сюжети, свързани с Вапцаров. Също така акцента и върху новите дарения, тъй като в последните няколко години музея беше в едно окаяно битово състояние. В момента се решава тъкмо този проблем с генералния ремонт. Но така или иначе много хора, притежаващи безценни реликвии, свързани с Вапцаров и неговото семейство, даряваха тъкмо на Софийския музей своите най-съкровени, най-ценни притежания. Така че акцент в изложбата е тетрадката Сампа, знаменитата тетрадка Сампа с последните 7 преписа саморъчни, които Вапцаров е направил в затвора преди разстрела си, включително и с един от двата единствено запазени оригинални записа на Прощално и предсмъртно. Това е изключително ценно национално достояние. Тази тетрадка, благодарение на Софийски музей, вече принадлежи на България. Преди това тя е изнесена от затвора от Младен Исаев. Вапцаров и Младен Исаев са били в една килия. Вапцаров е осъден на смърт, Исаев е с много по-лека присъда. И с риск за себе си Исаев изнася тази тетрадка в кръчола на панталона си. Тя пътува с него в 3 концлагера, в които той последователно пребивава. И повече от 60 години по-късно тази тетрадка дойде в Софийски музей. Това е изключително вълнуващо. Защо се е получило така? Защото самият Вапцаров е казал на Младен Исаев: давам ти 2 неща. Бележника Байер и тетрадката Сампа. Бележника предай на брат ми, а тетрадката запази за себе си. И години по-късно Младен Исаев, когато вече разбира, че е много болен и че си отива, дава тази тетрадка на една от двете си дъщери, Валентина Михайлова, като й казва: реши къде да бъде тази тетрадка, когато дойдат такива времена, че Вапцаров вземе мястото, което му се полага, до Ботев, до Смирненски, и Валя Михайлова реши да дари тази тетрадка на Софийския музей. Не дори в Народната библиотека, където тя беше реставрирана. Тоест, през всичките тези години, когато музея бавно се рушеше, всъщност имаше подобни дарители. Миналата година получихме дарение от Николай Шивачев, който е близък родственик на Стефан Шивачев. Николай Шивачев, това е втория съпруг на Бойка Вапцарова, и той дари едни много интересни писма, които са около наградата за мир. Вапцаров е единственият българин носител на тази награда, почетна награда за мира, присъдена от Световния съвет за мира. Плакет е изложен тук. Това е един плакет с гълъба на Пикасо и това е изключителна част за България. Около това връчване на този
скромник, както го нарича майка му. Има запазена кореспонденция между баба Елена и Бойка Вапцарова и те са дарени така именно в чест на наближаващата 100 годишнина от втория съпруг на Бойка Вапцарова, който е много добър приятел на музея. Продължават ли да се разкриват нови факти около личността на Вапцаров? Продължават и в тази изложба може да се открият такива акценти. В смисъл някои неща са премълчани. Премълчано е, например, така дълбокото приятелство с Александър Жендов. И тук не случайно в изложбата може да се види една много известна работа на Жендов "И не яде чар хляб", която е единственият експонат, който не е от музея, но това е работа, която е била подарена от Жендов на Бойка след смъртта на Вапцаров и сега е в колекцията на Светлин Русев. Той любезно я предостави за тази изложба. Значи Софийски музей е изключително богат, там са най-ценните тетрадки, това в прес-листа може да видите, най-ценните снимки, също така една непоказвана художествена колекция, нали, на Ангелушев работа, даже две моряци, интербригадист, на Иван Пенков, нали, много рядък художник, той е така като Иван Милев, близък до Иван Милев, на Александър Добринов, въобще има, така, това е неизвестно за Вапцаров, че той е бил така много интелектуален човек. Показвам книги от библиотеката, които са изключително изненадващи. Нали? Той е четял и непрогресивна, да не кажем за това време, упадъчна литература. Дружал е с хора, които след това изпадат в немилост. Тоест можем по това да съдим, че неговата съдба не би била удобна. С тази изложба започва националното честване на Вапцаров. С нея се открива това национално